Телевизия Европа, свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Оставаме в студиото с политолога, колегата Антон Тодоров, с поглед към Русия. От една друга гледна точка ще ви кажа и темата Русия и Турция, два вектора за разделяне на Европа. Между другото, тъкмо от тази гледна точка също и от нея може да бъде вписан концептуално и това, което направи Путин с предложенията му за промени, с смяната на премиера и респективно запазването на ключови министри. Но защо Русия и Турция, може да се запитате? Ще ви кажа защо. Има един турски вестник, той се казва Сюзчу. Този вестник е популярен с много точните си прогнози, като например една направена преди 5 години, чрез публикация, която предвиждаше, че Турция ще се намеси военно в Сирия, което и стана. Сега, това, което виждате на вашите екрани, ще ви го преведа условно. Информация от последната минута, две поразителни претенции за сближаване между Анкара и Москва. Става дума за нещо, което наистина би ви стреснало, ако не сте ни гледали системно и задълбочено предаванията тук. Тук сме предвиждали, че в един момент Русия може да тръгне към стъпка за признаване на Северно-Кипърската турска република. Ако това би се случило, Русия ще бъде не просто втората след Република Турция, но ще бъде и качествено нов преломен момент в международните отношения, тъй като Русия е и страна член на Съвета за сигурност на ООН. Та в тази публикация, която виждате, бившия началник на отдела за вътрешна сигурност на турския генерален щаб, все пак е високо ниво, особено от аналитична гледна точка, Юнал Атабай е неговото име, той твърди, че Москва планира да признае Северно-Кипърската турска република. При това казва следното нещо. Или Русия ще признае Северно-Кипърската турска република, Руската федерация, или Абхазия, призната от Русия, знаете, Абхазия и Южна Осетия са зони от териториалната, така, държавния суверенитет на Грузия, незаконно анексирани под руско влияние и провъзгласени като републики, признати единствено от Русия. В случая говорим за Абхазия. Та или Руската федерация, или Абхазия ще признае Северен Кипър, Северно-Кипърската турска република, срещу което Северно-Кипърската турска република може да признае Абхазия. Защо Абхазия? Защото Абхазия е много близо до онази зона, към която Турция има претенции. Русия, респективно, също би могла, признавайки Северен Кипър или Абхазия, да изгради там своя военна база. И затова виждате как тези сметки на Анкара и на Москва на практика чертаят една от най-фаталните разделителни линии. Не само в света, не само в международното право, но и изобщо в идеята за бъдещо обединение на Европа. Нали така? Ами да, тази публикация е много интересна и в нея, както подчертахте, бившия полковник от резерва, сегашният полковник от резерва, бивш началник на отдела за вътрешна сигурност на турския генерален щаб, Юнал Атабай беше, да погледна на публикацията, каза нещо, което е много важно от гледна точка на българския национален интерес. Защото аз пак ще се върна в историята. Когато анализираме днешни събития, е хубаво да поглеждаме времето, да кажем, от 19 век. Времената, когато Русия
Руската империя тогава и Османската империя са били сближени, това са най-кървавите, най-тежките, най-ужасните времена за българите и българските земи, защото тогава, знаем, не е имало българска държава. И това безпрецедентно сближаване между днешна Русия и Турция, която се развива с огромни темпове, представлява, хайде да не го казвам заплаха, макар че то си е пар екселанс, заплаха за България, от гледна точка на това, което прогнозира този човек и другия, който е представител на Републиканската народна партия, Ердоган Топрак, мисля, че беше главен съветник и депутат от Истанбул, който директно посочва Ердоган Топрак, точно така. Директно посочва една друга версия, възможна, която се свързва, тук вече влезем в конвенцията от Монтреал от 36-та година, но той, връщайки се във времената средата на 40-те години, когато, знаете, тогава Сталин претендира за руска база в Босфора и Дарданелите, това не се позволява, като се обяснява, включително и ограниченията на конвенцията от Монтреал от 36-та година, но ако вкараме елемента засилен интерес на НАТО и на щатите към обособяване на военни бази, да ги наречем най-общо казано западни, в акваторията на Черно море, заявения, но не споделен за сега много публично интерес на Русия от преразглеждане на тази конвенция, Турция, която драматично се дърпа, защото не иска да изгуби ролята си на основен пропускателен, да го кажем така, пост за влизане на външни военноморски сили. Тук да отворим една скоба, че идеята в момента за западна база в България е неприложима, най-общо поради това, че според тази конвенция в Монтрео, страни, които нямат крайбрежие в Черно море, нямат право да държат повече от 21 дни военноморски сили в акваторията на Черно море и трябва 15 дни преди преминаването да заявят това пред Турция. Той създава се един много тежък и за западната част, да, от, аз направо ще нарека директно, нова студена война, която има и се очертава и Русия. От тази гледна точка, идеята на Ердоган Топрак, която той каза, главният съветник на Републиканската народна партия в Турция, че е възможно Русия да поиска договаряне с Турция на база военна, която да я забележете в северо-западната част на европейска Турция. Тоест, на Турция, северо-источната, това е буквално където акостират двете тръби на Турски поток и където е изградена, между другото, много сериозна газопреносна инфраструктура. Не само, а и такава, която да може да съдържа до 10 милиарда кубически метра газ като наличност. И неговата теза на другия анализатор, Топрак, е, че Русия на базата на разширените си инвестиции многомилиардни в енергетиката на Турция би поискала да изтъргува нещо подобно. Интересно е да кажем, че другия анализатор, полковника от генералния щаб, говори за друга база, която да е в тъй наречената турска Северо-Кипърската турска република в Кипър, която, ако погледнем на картата, чрез нея те ще се опитат да се противопоставят и да контролират първо много сериозния ангажимент, който направиха Израел, гръцки Кипър, Гърция, ерго и България, чрез новия газопровод, който 2024-5 година трябва да се появи, за пренос на израелски газ от трите находища, най-голямото Левиатан, към Западна Европа, ерго едно отклонение през реверсивната връзка Гърция-България, което ще за пръв път ще осигури истинска диверсификация. И руснаците, в момента, понеже не знам доколко се следи в България, тотално се инфилтрират в Сирия, в опит не само да я запазят като свой протекторат, а и да разширят и военно присъствие, а в същото време да заграбят голяма част от полезните изкопаеми на Сирийската република, като в буквално последните две седмици, освен базата ВВС Хмеймим, която е в Сирия, освен старата база Тартус, която има от
времето на съветите, имат вече трета база военновъздушна, което в България не знам дали се говори, но от 2-3 седмици вече има като действаща. Трета военна база руснаците имат в Сирия. И нейното обяснение е, че тя трябва да, заедно с другите две, да осигурява охраната на руските инвестиции в основно енергийните това инфраструктури е на Сирия. Това е обяснението за намерение да изграждат такава база района на Северно-Кипърската република. Да. Но това за руските бази в Сирия е предвидимо дори с методологията на предвидимост на елементите в Менделеевата таблица. Защото след като те са инвестирали средства, енергия, оръжие и то в Сирия, очевидно, че част от концепцията е разширяване на икономическо влияние чрез гарантирането му и с военно присъствие. Сега вижте обаче какво се получава. Много интересно, защото при вас сложни анализите, аз ще ги осложнявам още малко. Получава се една ос. Израел, Северо-Кипърска република, Гърция, България, ерго оттам се отива към Западна Европа. Вижте, без 2002, да си договаряме. 2012 година Нетаняху, тогава премиер, отива в Северо-Кипърската република. Той готви обединяване на енергийните системи на Гръцката Кипърска република и Израел. Те са вече едно цяло. В юго-западната част, Гръцката, близо до Британската република, Гръцката република. Е република Кипър. Това да, е република Гръцката Кипър. Част. Да, това казах. Така. В гръцката част на Кипър вече има и военна израелска база. Ерго, в Северо-Кипърската турска република си има турски бази, но ако се появи и руска база... Така. А сега нека да направим много интересно едно разсъждение. С Египет предполагам, ще направите връзка. Нека да направим едно много интересно разсъждение. Припомнете израза, очертава се ос между кои страни? Израел, Гърция, Северен Кипър и другата коя беше? И Западна Европа, там газа ще отива към Италия. Но включваме Израел, Кипър... Гръцки Кипър, да го наричаме по-лесно така. Не, не, казахте Северен Кипър. Не, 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 Гръцки Кипър. Защото, гръцки ако Кипър. Това е било лапсус, лапсус. За Северен Кипър... Така, не, не, лапсус е, няма как да бъде. Но в този лапсус обаче има новина. Защото Русия обмисля признаване на Северен Кипър, или Русия, или Абхазия. Това допускане е точно толкова взривяващо всякакви представи, колкото прогноза, каквато направи Борисов преди години, че някой ден нов военен съюз Индия, Китай, Русия, Турция. Еди какво си помните, в дома на армията го направи това изказване и тогава аз си казах, това изказване изключва Турция от НАТО. И виждаме сега как Турция се придвижва в посока Русия. Сега да се върнем на Северен Кипър. Тоест искам да кажа, че понякога дръзко прозвучали прогнози върват към реализация. Се потвърждават от времето, да. Сега, Русия би ли тръгнала да признава или Абхазия като елемент от руската зона да признава Северен Кипър, след като официална Москва и официална Атина са в прекрасни отношения. Те са повече от приятели. Там има икономически, военни, търговски, традиционни връзки. Подкрепят заедно Кипър, генерал Хафтар в Египет, така, да кажем, което е много интересно. Гърция така, и Русия. Така, напук на така, Турция, като подкрепя така, международно признатото правителство. За да тръгне към стъпка признаване на Северен Кипър, това няма как да стане без мълчаливо съгласие. То може да не бъде публично изразено и най-вероятно на повърхността Гърция ще реагира повече от гневно, поради което можем да кажем, че ако някой ще признава Северен Кипър, няма да бъде официалната Руска федерация, ще бъде Абхазия. Абхазия, да. Но Гърция всъщност дълбоко под повърхността дори няма да казва да, ще кимне утвърдително. Защо? Защото по този начин се затваря един цикъл на гръцки отказ обединението на Кипър да се превърне във формула за приближаване на Турция в орбитите на Европейския съюз. 2004 година
Мехмет Али Талят беше президент на Северен Кипър, аз си бях говорил няколко пъти с него. Ярка, либерална, проевропейска личност. Турците в Северен Кипър гласуваха референдума на Кофи Анан положително, плана на Кофи Анан за двуобщност на двузонална федерация. Гърците го отхвърлиха. Гърците го отхвърлиха. Гърците като го отхвърлиха, Република Кипър стана член на Европейския съюз, северната част остана извън Евросъюз. Тоест истинската граница на Европейския съюз и не европейското пространство преминава през Кипър. Северен Кипър и гръцки Кипър. И сега, ако Русия тръгне да стъпва в Северен Кипър, това ще узакони противопоставянето и разделянето на Европа. Нещо, от което и Гърция обаче има интерес. Защото Гърция няма интерес, ако се реши проблема в Северен Кипър, обединяваш, вкарваш турците, позволяваш на турския език на острова да бъде равноправен, да има управление, което балансира двете общности. Гърция губи своето влияние. Губи статута на Кипър като втора гръцка държава в Евросъюза. И затова, затова вашия лапсус може да е лапсус, но той... Ето, няма как той да... Има... Северокипърската република си е ясно. Турска с евентуално руска база там. Това ще бъде... Идеята беше, която исках да кажа е следната, че всъщност оста Израел, Република Кипър, Гърция, ерго България, от които две страни са в НАТО. Израел е, бих казал, най-европейската страна и демокрация парламентарна в Близкия изток, най-голямата демокрация, се противопоставя на една ос, която е между едни авторитарни страни, каквито са Турция, каквато е Сирия, каквато е Русия. Да не забравяме, че между Турция и Израел също се води някакъв тип студена война. Е, от години. Голяма част от кюрдските отряди и съединения, които оперират в част от Турция и в северна Сирия, са подкрепени директно от Израел. Нали? Това, мисля, че публична информация не е нещо, което да не се знае. Тоест, ще има със сигурност напрежение по тая ост. Още повече, че руски компании очевидно стават сътрудници и подизпълнители в някаква степен на турската идея да се включат в разработването на газовите и нефтени находища, както в източното Средиземноморие, така и в една страна, каквато е Либия. Да. Между другото, но... да кажем нещо важно, че за мен е, посещението на Борисов в Либия формално беше за откриване на военна база, но в, тези, които следим... Египет. Аз какво казах? Либия? В Египет. Да, грешка не е. Да. Просто езика правят такива лапсуси и грешки. В Египет е свързано отново с газовата тема. Една голяма част от газа, който ще бъде добиван, ще отива в Египет, част от него ще бъде втечняван и по този начин ще бъде изнасен като втечнен това, газ. Ето това, което казвате, също е страшно важно, защото популизма на левицата в България е безграничен. Той не познава таван. Къде бил Борисов в деня, когато избират министрите? Ами там той отива да говори по изключително важна тема. И използва откриването на база да говори по тема, свързана с стратегически, възможно най-чувствителен интерес. Те вече не е и смет. Да не говорим, че той отиде там след провала на преговорите в Москва. Хафтар се тръгна от преговорите, не подписа нищо. Не подписани от Хафтар. Качи се на собствения си за 50 милиона самолет. Да, но тук говорим наистина за нещо, което все пак малко трябва да има тази култура, която да възпитава българите да мислят 2-3 нива малко по-задълбочен. Да, отива, не се говори на такова кръчмарско ниво, защото дори тъй наречените стари десни, които наричаме ляво-либерални, според мен, след тия местни избори, трябва да си дадат сметка, че това, което те не направиха, когато имаха 53% от властта, в момента се прави. И то основно благодарение на волята на Борисов. Няма защо да го крием. България ще има диверсифицирани доставки на газ
И по този начин ще се сбъдне мечтата на поколения демократично мислещи българи. И това ще бъде негова една от основните му заслуги. Без значение дали го обвинява агент Сашо, че бил вкарвал руско влияние или нещо подобно. Аз на вас съм ви казал от две години. Тъй наречения Балкански поток няма нищо общо с идеята за вкарване на повече Русия като влияние в нашата енергийна система. Тук просто, за съжаление, отиваме към края, но това наистина е тема, която трябва да бъде разглеждана в общо европейски контекст, което означава в контекста и на европейската солидарност, защото наистина Балкански поток подпомага една руска геополитическа идея за заобикаляне на Украина, както и Северен поток 2. И от тази гледна точка Съединените щати, не само те, а демократичният свят има всички основания да се противопоставя на това заобикаляне. Не е така, защото в края на миналата година беше подписан договор между Нефтогаз украинския и Газпром за транзитиране на газ. Ама ето, че руснаците го спряха. Има подписан договор, аз пак казвам. Той е подписан, но обявиха спиране в момента, в който Така, и какво обаче новия договор предвижда? Доставяне на газ за Украина през България. България зле ли е, ако скочи това, което придобива от 170 милиона на 430 милиона? Извинявайте, българският интерес, който увеличава три пъти повече таксите от доставки, включително на самата Украина, на мен по-ми импонира, отколкото това, че Украина е загубила 450 милиона долара. Защо е украински интерес да бъде първенстващ за мен? Защото утре, като скочат и вземат част от българска територия, заселена, да речем, от туристи, превърнали се в български граждани, нали България... Български интерес изисква ние да получаваме повече пари от транзит на газ. Три пъти се увеличава транзита. С този интерес за повече, Полша се е полакомила, взела е част от Судетите, когато идва Мюнхенското споразумение, след което си отива и Полша, и Чехия. Да не говорим, че времето ни свършва. Утре ще говорим с посланника на Украина. Поканил съм го, ще чуем от него какъв е украинския интерес. Благодаря на Антон Тодоров. Новини.